Питат ли ме дей зората ме огряла първи път? Питат ли ме дей земята, що най-любя на света? Тамо аз ще отговоря, де се бели Дунав лей, де от изток Черно море се бунтува и светлей. Там, де се възвишава горда стара планина, де Марица тихо шава из Тракийска равнина, там, де Вардар през полята мътен лей се и шуми, де на Рила грей главата и при Охридски вълни. Там, де днес е зла неволя, де народа и мъченик, дето плачат и се молят се на същия език. Там роден съм, там деди ми днес почиват под земя, там гърмяло тяхно име в мир и в бранните поля.